Например, Здравейте, Спайдермен. хора, и добре дошли в едно ново видео, където днес ще играем с един мой приятел, който се казва... Чакай, Ясен. Ясен. Да, аз съм си изключил камерата. Окей, мисля, че хора съм си оправил всичко. Нашия приятел е много добър, в смисъл той ми нагласи настройките почти. Ти ми ги каза всичките. Да, нагласи. И сега въобще не ми лагва. А преди на клипа, само да знаете как... А, това си ти. Как лагваше, просто не ми се знае. Но да, днес ще играем едно челендже. Моля? А това ще го скипна от клипа. Днес ще играем един челендж. Само оръжие от сейфовете. И аз спомня, че сейф имаше само е тук. По-скоро тук. И все това е. Но, хора, не броим ръкавиците на Спайдермен, защото те не ги броиме. А, значи, меткитовете и щитовете също ги броим, защото може да си ги взимаме от всяка, защото иначе сме до там. Мисля, това е края на играта. Защото ако ни остават на едно кръв и сме само с... да, няма да успеем. Има акула. Трябва да се пазим акула. Да, няма хора, които кацат тука. Значи, това е добре. Ако е някой... Добре. Ако някой има... И сега снайпер ми дава най-тъпото оръжие, хора. Не се обиждайте, снайперищите. Просто... Така. Малко е дразнещо. Не бих казал, че е лошо, а е... Мишо, долния теж. Да, знам. А е малко дразнещо, защото само далече, ако ви снайпнат... Не е много хубаво. Добре, значи трябва да си споделим оръжието. Защото иначе сме до там. Мисъл... Добре, да видим, аз ще взема и това. Убива редите. А чакай. Отиди от тях да те хилнат. Охо. А така? Изпълняваме квестове много яко. Асистенция да е. Но добре. Имам два меткита, ако сме мъртви. О, има фрозен такива, стил гранейт. Хора, аз вече съм си направил мишката да ми е бърза, за да мога да си подреждам по-бързо инвентара или да не се изпускам снайпера. Който, както ви казах, е хубав. Бе, просто... Ясен, нали играхме само оръжие от сейфа? Да, добре, и чакай, че имам навик. Чакай, това ще го взема и ще го фърля. Ма, нямаш шотгън. Я се фърляй в ръката. Не, чакай, ще го фърля по-навътре. Хора, никой не трябва да го вземе това оръжие, защото ако го... Ама защо плува? Това не трябва ли да е тежко? Виж. Ясен, виж. Да? Не, давай да... Добре, ай, няма. Значи, аз ще... Да. Добре, много е странно. Именно да отидеме тук. Да вземем Спайдермен мечтите. Да, ще отида. Дай да се ритваме. Ритваме. Без да искам казах ритваме. Моля. изи бизи, аз вече пътувам с рифта. Какво? Аз... Ох, не мога да говоря. Да, хора, днес това ще е челенджа. Надяваме се да направим Victory Royale. Ако направим Victory Royale, биеме челендж, в смисъл... Челендж е направен. Да. Да, дано да го направим. Малък час, но... И
Има шанс, има шанс. Дай да не предполагаме. Ей! Добре, ще взехме тика. Хора, извинявайте, ако се креща просто. Оф, това... Да, пагина, дай да строшим, защото не ми хареса. Ще строша пагината. Добре. Значи скъсваме пайжината, за да не ме дразни. Ама, ей, къде има ли втори спайер митик? Май да, или не се е спавнил. Една понякога не се е спавнил. Някъде ме снайпват. Къде, къде? Деведесе? Нокнат. Много да отчеля. Браво, аз я нокнах. Хора, между другото, не съм много зле с снайпера. Само дет игнорираме, че имаме един патрон за него. И игнорираме, че дядо Коледа е тука. Аз съм при дядо Коледа. Ама... Мишо... А, да. Аз мисля, че ще вземеш подаръка в ръжа. Дали ще има хилове? Не, не, то това е... Няма и снайпът. Моля, този има златен снайпер и да, хора. После е ясен, като изгледа клип. Убит? Но, къде беше? После е ясен, като изгледа клипа, ще види, че имам... 5000 голд, защото не ми вярва. Не, че не ми вярва, просто малко му е странно. Чек, там е много малко е. Аз там... Да, искам патрони за снайпер. Само да не ти откажа, смисъл. Остави го да е в партито, просто ще го мютнем заради клипа. Така. Да. Сега, мютнете хора, него няма да го слушаме. Ти ли стреляше? Не. Остави ми го, къде? Остави ми го, моля. Добре. Остави ми го. Остави ми го, моля. Дам ти го. Споко. Уай? Ищи. Ейде, нокнах го, браво. Не, не го нокнах, аз го убих. Значи сме му убили тима, чакай. Не! Без диска му. Е, отвори подаръците да видиш дали има хилове. Е, ама нали казахме, че няма да вземаме само от... Ма не, може хилове, хилове може. Е, ама това не е честно. Смисъл... Как не е честно? О, не, не, не! Проиграч ли е това? Да, истински е. Дай да бягам, аз имам... Имам ломче пат, ако искаш му да бягам. Добре, аз имам спайдърмен митик. Аз ще остана тука. Наистина, трай хардър е. Добре, аз ще остана тук. Ще се опитам да не ме убие. Стискай ми палци. Стискаш ли ми палци? Да. Добре. Някъде под мен е чувам. Добре, дай да отиваме към зона. Защото има доста хора. Ако този трайхардър ме остави, със сигурност ще отида към... Не! Не, нокнат съм. Ще ти взема картата, рискувана е. Рискувана. Охо, знаеш сега какво ще трябва да направим? Ако ми вземеш картата... Да. Ой. Знаеш къде трябва да отидеш за...
за да взема оръжие. Трябва да ме... Ще ги бие с кирка. Никакъв шанс. Давай, бързо отивай. Имаш Спайдърмен, отивай да ми вземеш рибу от картата. Бе, чакай. Има в колони хора. Е, тук има, има рибу от бус, спокойно. Имаш 220 секунди да ме ребутнеш. Не да ме ребутнеш, да ми вземеш картата. Спокойно си с Спайдърмен Митика. Добре, добре. Само дет ти ги хабиш много бързо така. В смисъл? Тия Спайдърмен според мен трябва да ги... Да им направят да са повече, не 80, а повече. Ако ме разбираш за какво говоря. Да. Аз имам в палатката още един. Аха, значи ти си хакер. Ако искаш, мога да ти го дам. Хора, има хакер. Ами, вземи ми двете. Да взема. А защо имаш харпун? Е, не, нямам. Трай хардъра го остави. Вземи ми оръжието. Okay. Вземи ми оръжието, то ми трябва. Сега да не ми дадеш зеленото. Няма спа. Сигурен ли си? Отивай в зона да ме ребутнеш, не там. А, бият много в корни. А в корнито ли? Не, не, не. Не в корни. Охо! Защо трябваше да го виждам? Кое? О, златен бамп ли? Или подарък ли беше? Да, подарък. Е, можеш да го вземеш и да го фърлиш, ама вече е в зона. Е, да, ама... Може вземеш хиловете от него. Ох, зарежи. Давай с спайдърменките. О, не. Бягай. Не ме ребутвай тук, ако... Тук се бил... Добре, маркни ми другия. Ами... Да. Другия ребут най-близко буса е там. Или... Аз ще ребутна... Тук, ако... В тилтът. Не, зоната ще... В тилтът ли? Можеш в тилтът. Чакай да ми кажа, ще станат нещата. Има риф, има риф. Да, да, ще взема рифта. Давай, давай. Прогрес, трибут! Вие че пред нас. А, спалнаме с пистолет. Кой е казал, че не мога да го използвам? Добре, аре, това може. Оръжията в тебе ли са? Да. Ето ти снайпер. Аре, ти огнатите може също. Защото те не са оръжие. Оръжие за ротейшн. Ама кой е казал, че не можеш да използвам пистолет? То не е, че е най-хубавото да има. Уу, разбирам.
Legendary Chest? Маркни го. Ще ти маркна обикновен. Я, чакай, искам да го видя, моля те. Само го видя, няма го отварям. Обещавам. Отвори го за патрони. Аз ли го отворя? Ма къде е Legendary Chest? Ето го, бе. Чой, ти сляп ли си? Малко. О, чакай да го щупам за мен. О-хо. Бих взел... Не. Това се брои за оръжие. Абе, айде, даваме си го. Като граната е. Виж. Да. А, ние може да вземем гранати, но виж аз какво имам. Това ще ни свърши работа. Убих го, не знам как. О, стига да е, знаеш, толкова ми неща има. О май гад. Да, той има шотгън. Виж аз какво имам, виж какво имам. Ако стане твърде много бой, виж какво имам. Какво? Ако стане много бой, има фърлим на дърво. Тия. Дървеници. Аз така им викам. Това не е ли дървеница? Смисъл, фърляш го и то кърти всичко. Не, базикам се. Некакви огнени неща сама. Дай да отидем да отворим пратката, ако искаш. Може да вземем лаунчпад. Не, че предпоръчвам да има, поне ще има лаунчпад, ако някой ни е такова. Сплитне или нещо друго. Е, там имам чувството, че има човек. Ако искаш да заобиколиме, внимавай да ни видят. Не, няма ни видят. 7 човека. Ясен. Не. Взимаме това. Окей. Чил гранатите или е тия? Клинджа. Чил гранатите. Ама те са само... Ей! Оу. Споко, от метално е. Няма да... Не! Чил гранат. Добре, няма. Аха, да, то верно не се пали? Еми, от... Логично е. Няма никой. Има някой. Откъде? А оттам се бият. Да, оттам се бият. О, уби го! 4 човек остава точно. Там има едно дуло. Другото дуло, не го знам къде е. А, ето, стрелят! Ма не ще те видят, Мишо, клони се! Добре, чакай. Добре, колнах се. Добре. Къде са? Ето там... Да, виждам. Да, това е едното дуло. Едното дуло е там, добре, това го разбирам. Ама другото дуло къде е? Това е въпрос. Или те и две... Знаеш ли аз, че мисля, че са там всички? Оф, ма... Стрелят. Стрелят се. О, да, ето и!
Да, той е бот. Е, аз ги не такова. Знам, аз им такова структурите, спокойно. Ма не, не ги реши. Ма аз не ги ръчнах, аз им фърлих такива бомбички. Как ще ги ръчна? Крихваме. О, крахнате! Кой? Ох, аз ударих някакъв бот Джонзи да фарс. Убийте! Да, това е било. О, не, аз умирам от... Ох, аз съм на едно. О! Аз съм... О, не. Не. Е. Добре, хора, ще направим още една игра и да видим дали да. Да видим дали ще уиннем чалендж. Това беше добра игра, обаче. Да, беше много добра. Само да половината играта спектейтваха, ама това го игнорираме. О, добре, според мен ма ботовете няма да спечелят със силност. Не. Да. Но човек, той ти ме гати с памерския. Не ми дават едно ние да... да изпия. В смисъл, аз държа стената и те не спират. Да, да, именно. Ако... Защо не съм дал редият? Ако искаш, може да следващия път да кацнем, например, пари... Пак там, на същото място, ама да се опитаме да намерим пратки, защото пратките не са забранени, в смисъл. Тях може да ги отваряме. И може да ни се падат лаунч падове, но не може да взимаме оръжието. Кое значи подаръците и пратките са ни за лаунч падове и такива хилове. Да. Значи те са ни важните. А другите... Къде има сейфове най-близо? Тук. Дай да скачаме начин. Ама... Да, ето го. Ма тук не мисля, че е най-добра, че тук има много хора. Тук има и Спайдърмен. Митик. Ами ако иска... Споко ботове скачат там само. Като кажеш... О, лама! А, не. Каква лама? Къде са сейфовете? Трябва да... Не, по-скоро. А, има гранати. Окей. Намерих някакви гранати. Те са позволени. Айде, тук не е позволено. Мисля да взимаме, защото... Ли все едно това е сейфът. Нали? Тук е сейфът, може тук да взимаме оръжие. Нали, за да е лесно, защото... Да. О! Какво ти да... Какво стана? Какво ти дари?
Това... Ако искаш ти вземи снайпера, аз това MK7 Rifle. Може ли Big Shield? Да, ето. Може 2 минута. А, имам едно, ето. Имам само едно. Окей. Okay. Аз ще взема снайпера. И бих взел тези. Еми хора, аз играя със същите оръжия като миналата игра. В смисъл, само дед снайпера е епика миналата. Може да взимаш и от базата. Не. Ако намерим лама, ще бъде добре. Да е малко по-лесно. Не, няма да е по-лесно. Чаленджите са, за да е трудно. Сещаш ли си? Добре. Аха, брат. Аре, дропвам го. Ще намеря помпа, която ми харесва. А, ето, няма помпа. Помпа има. При мен има помпа и не мога да я взема. Защо? Добре. Ти имаш ли? Аз вече имам митик. Да. Чакай, аз да го взема. Мазих оттам точно. Няма втори май. Не, има, има. На долния етаж, ако си взел. Без дискам паднах на рифт. О, да, взех втория. Чакай, аз без дискам паднах на рифт. Е, пак ще падна. Ама на къде? Към зона ли ще ходим? Маркни на къде ще ходим? Не, към зона. Маркни къде? Към коя, към коя локация на зоната? Ами, пада се към Кони. Там ли искаш? Не, в смисъл, според мен там ще е финалния кръг. Ендгейма. А къде да кацнем сега? Не знам, някъде е. Как да ти кажа къде? Добре, айде, кацваме тук някъде. Давай, давай. Отиваме ли? Ох! Скоро ще. Добре, дай. Дай. Рихтваме се. Аз се рифнах. Добре, значи... При планините. Да срещнем дядо хората. Не мисля, че е добра идея. Всъщност ще е добра идея. Ако го... Да, той се разхожда някъде тук. Да, да, знам. О, тук трябва да има мама. Да, аз я виждам, е, я е. А, добре, не. Трябва да обем. Чакай аз. Тук да си взема. Каска? А, не мога да я боксна. Ти базикаш? Дай! Убиваме, убиваме! Чак, ти ми пречиш да бия! Не, аз я убих. А, нашия не я уби. Но трябва да вземем патроните, защото имам 0. Добре, вземи и хиловете. Няма място, вземи и тия чекс. Вземи и тия... Чилус чек сплаш. А чек сплашките нормалните аз. А минитата? Това не може ли нещо? Не, на мен не ми трябва. Малко. Уф. Значи тия траски изхъба. А ти взели материалите? Може да дадеш малко? Ей сега чакай само да взема мини пък.
Ето ти материали. Още? Достатъчно ти. Да, достатъчно ми даде. Дадох ти още. Аз знам, че искаш още, спокойно. Е, как не успях да сфана? О, дядо Коледа! Ай, ти да, човек. Аз ще побиеш. А, друг ти. Нямам патрони. О, не. Ай! Долу са. Не, моля ти. Пощадете ме. Белиза, пощади ме. Не, Криза бе се казва. Белиза, семията е. Ох, човек ще умра. Ти не мога ми вземеш ребу от картата. А не, това... ще я взема. Бягай. Аха, Спайдърмен. Някакъв. Давай. Не ги би, моля те, вземи ми картата. Да. Очек само Спайдърмени. Вземи ми рибу от картата. Аз не мога да си взема оръжията. Абе, вземи! Бягай. Ще отидем до други сейфове. Ти нямаш нито едно друго. Има една минута. Добре. Можеш. Давай, пи го и... Маркна ли къде са ми нещата? Не. Не, аз знам къде са. Напомниш къде са. Къде ли те? Ако искаш на лендва и при нещата, защото има хора. Не, там вече няма сигурно. Да, няма никой. Но има чекинг. Ще го взема. Няма никой. Освен, че има едни спайдърменки. Които са на приятеля ми Гошко. Игнорирай, че е умрял, бе. Не, това са твои. Моля! Някой ми е взел нещата. Някой ми е... Аз имах сиво MC. Не. Не! Оф, бягай. Просто бягай с Спайдърмен. Хора, това не се брои, защото някой ми е взел нещата и ще си върна МК-то. Дори да не е сиво, просто искам. Само да не е сиво. Защото сиво аз няма взема. Аз ще предпочита пистолета, кое си. Добре. Значи, аз хора имам право да си изсуна. Добре, хора. Значи, ако искам, може да сме на оръжие, защото някой не беше взел моето. На какво си останал? Някакъв човек, който искам да го... Взима малко шотгана. Аз взеха някаква... Трупате. Значи, вече не може да взимам нищо. Оп, много скудно е! Къде? Държи, той е опасен. Има шотгън. И аз имам шотгън. Искаш ли да го дропнеш, защото... Защото не мога да играя с него. Не, защото му сейфовете се пада шотгън. Добре. Да е честно.
Добре, ама ще си взема МК-то, защото някой ми го беше взел. Или ще се взема... Ето ти го. Ще си взема зеленото по теб. Чуш пашки? Ела, ела да схилнем. Чакай. Чакай, ето поставям. Ага, добре, добре. Добре. А, чакай! Чакай, чакай. А, има човек. Чакай, има мисия Restore Health. Да, аз. Ти в момент... Я... Пак... Как я пращам си? Не може не да... Не. Аха. А, виж, когато дариш по него, то спира. Имаш ли патрони за снайпер? Да, пресе. Дай. Благодаря. Стига ми толкова, стига ми. Ти имаш ли снайпер? Не. Има чек с плашки. Вземи ги. О, да, това са си моите забрани ги. 120 сме. Че, ти ли беш? А, добре, ти си в сред. Ай, помощ! Помощ! Така става, когато ме оставиш. Чакай, нямаш ли Спайдърмен? Аз... Спок, ще измислим нещо. Ти нямаш изпа... Мъртви сме. Малко ли? Не знам, аз не знам, не съм го бил. Аз въобще не знаех, че там е бил. Ти просто избягай и той ме не преби. И ми взе оръжието. Давай, давай. Ако искаш, се пробвай. Взимай ребут картата. На колко ти е това? 38. Друга дена. Не, другото. Другото най-близко място за ребут Вус е тука, чак. Давай, давай. Добре, сега защо си хабят с патроните? Ясно е, че няма да ме оцелят. Но тези ще те оцелят, със сигурност. Просто избягай ме. Какво храна за мене? А, да, убий. О, да, да, да! И убий го този за Restore Health. Окей. Да, да, трани. Вземи му месото и го изяж за Restore. Ма нямам слот. Добре, давай, давай. Ще успееш. Да, беше, само дето аз трябва да се взем. Добре, значи хора, това знам, че... Не, не го стреляй. Той е трайхардър. Давай, отивай, отивай. А, на... Защо с ръкавиците? Оф, няма добре. Добре, давай. Аха. Като тебе. Оле. Мисля, че... Чухате. Не, не са те чу. Бяги, бяги. Та, няма друг рибу от вам. О, не. Има 6 човека и ти. Това са 3 тима. Сам. Добре,
Какво стана? Скочиха ми до там. Да. Ясно ми. Мисля, че това е достатъчно. Да, мисля. Колко време е клипа? Нищо, тя е другата игра, първата беше почти уин. Просто тия твърде станаха и... Да, да. Хора, това ще е клипа. Да, освен че видите само как си купувам нещо от тук. Добре, да видим какво. Ясен, какво си купа? Бухалката или тоя? Кейп Ронин? Кой? Кейп Ронин. Там на оная. Харлоуил. Или там как се казва. О, там е кейп. Ще си взема бухалката. Мен ме кейп, изям си. Записваме ли? Да. Хора, мисля това да е днешния клип и чао!